Междувременно, преди броени минути, приключи извънредната правна комисия тук в парламента, на която се взе решение да бъде прекратен ротационния принцип за назначаване на председател на комисията, която оглавява работата на спецслужбите. Както знаете, на 22 януари беше внесен доклад в правната комисия от Бойко Борисов, Делян Пеевски, Атанас Атанасов и Кирил Петков да бъде прекратена тази практика. Утре решението ще бъде гласувано от Народното събрание. Още обаче за конфликта и искрите, които прехвърчаха тук в залата, вижте. Руската партия Възраждане оглавява службите. Това е абсолютно нелепо. То е на ниво клипчета в ТикТок, ако се правят. Би могло да мине като информация, но не и в Народното събрание, още повече от така да влезе в дневния ред на комисията. Моят прочит за истинските мотиви е това, че господин Пеевски размени някакви любезности в кавички с господин Костадинов и нараненото му его подскочи веднага да покаже ето кой съм аз. Само едно, колеги, проследете до сега дали е свършила нещо тази комисия реално, което е в полза на хората, нищо не е свършила. Господин Рашков най-малко има да коментира, защото ерата на Рашков е на един мракобесен мистер на МВР, който влачеше хора и ги извличаше от къщите им. Не искам да го коментирам, той има много въпроси да отговаря, които не знам защо вие не ги задавате, какво стана с неговия градинар и какво се случи с тези разследвания. Мисля, че трябва да почнете да задавате въпроси към българската прокуратура, какво става с тези разследвания. Кой се опита да бойкотира заседанието на тази комисия? Как мислите? Кой? Не, ръководството. Ротацията води до честна смяна на приоритетите. Ми няма такова нещо. От БСП Възраждане и Има такъв народ гласуваха против премахването на ротационния принцип. Изненадващо Бойко Рашков също гласува против това решение, но крайната дума ще бъде на парламента, който трябва да разгледа предложението. Благодаря ти, Тони Стоянович, пряко от Народното събрание.